През 2016 година по инициатива на народен представител и после подписан законопроект от група народни представители в Българското народно събрание беше внесен проект за изменение на закона за местно управление и местната администрация, който включва предложението да се развие една отделна глава за обществения посредник. Мисля, че е логично. Имаме глава за кмета, за общинския съвет, да има такава и за третата стълб на местно самоуправление, както виждам аз, институцията на обществения посредник. Тази глава като цяло предлагаше няколко важни неща. Например, уеднаквяване на правомощията на всички обществени посредници по места, които в момента са оставени на волята на общинските съвети. Това някакси не е много сериозно. На едно място са по 5 години мандат, на друго място по 4 години. Уеднаквяването на правомощията изисква всъщност да предоставим на гражданите еднакъв контрол, еднаква застъпничество и защита на тяхните права и свободи. Ние считаме, че това уеднаквяване трябва да върви по линия на сродната институция, каквато е на националния омбудсман. Тя да е водеща. Законът за национален омбудсман да бъде водещ за уеднаквяване на правомощията на местните обществени посредници. Мисля, че това е логично. Разбира се, този законопроект също поставяше въпроса за мнозинството за избора, също поставяше и въпроса за правна възможност или изискване общините в някакъв обем като количество по население да избират задължително омбудсман. Това са големите теми. Ако продължаваме по начина, по който законодателя реши през 2003 година да развива институцията на омбудсмана, рискуваме да оставим нещата само на местните общности, а динамиката на развитието в местно самоуправление определено не е една и съща. От това пък страдат гражданите. Задаваме си основателно въпроса, защо гражданите на Шумен имат удоволствието и лукса, както и гражданите, където колегите работят, имат удоволствието и лукса, освен административния и съдебния контрол, да използват защитата на правата и свободите си и чрез контрола на омбудсмана, а гражданите на Варна да не могат. Случвало ми се, когато аз изляза с една позиция, която касае те както населението на Шумен, така и населението на Варна, да получавам обаждане от граждани на Варна, които искат защита. Това се е случвало на всички обществени посредници. Даже колегата от Бургас, така държавата му се караше, че действа извън териториалните си правомощия. В цяла Северна България обществен посредник е само в Шумен. Не, че хората не искат. Във Варна 4 неуспешни опита. В Русе тази година отново неуспешен опит, почнали са от 2003 година. В Велико Търново заговориха в началото мандата, не успяха. В момента върви процедура в Разград. Отговарял съм на покани на неправителствени организации в Смолен, в Банско. Искрено се радвам, че през тази година обновихме корпуса. Имаме колегата от Благоевград, само преди един месец избран. Имаме от миналата година за първи път пробег в общините Земен и Елин Пелин и ние се радваме. Освен традиционните омбудсмански крепости, където са Пазарджик, Пловдив, Казанлък, Стара Загора, Кърджали, София, Бургас, разбира се, Шумен, тук ще да пропусна отново победа в Кюстендил, колегата Васил Иванов. Но ние трябва да подпомогнем този процес. Пак казвам, 2/3 от на общински съвети са приели правилници, тръгнали се веднъж да правят процедурата и се провалят на нивото на избора. Кажете ни, откъде според вас, искам, надяваме се днес да чуем вашите предварителни становища, ако имате пък готови становища и ако можем да направим нещо, да кажете, работим в тази посока, работим в такива срокове. Ние сме се ограничили мандатите. Мой е ограничен до 2 мандата. 5 години се бия, за да стигна до тая среща. След 2 години мандата ми свършва. Това е моята лебедова песен. Така че се надявам днес наистина да поговорим сериозно и конструктивно. Отново благодаря на всички, че сте тук.